малък и среден бизнес, предприятия и фирми, раздава на едро щедро пари на големи компании, които могат да бъдат проследени до техните връзки, пряко или косвено с необичен клишетата, но с политически елит в България. Да, не е само Пеевски. Защото е, че ББР, Българска банка за развитие, раздава кредити на крупни, на големи бизнеси, които са свързани с властта по един или друг начин. Пеевски е част от тези бизнеси. Другите са Румен Гайтански Волка, който е съдружник на Доган, да не забравяме, и Киро Дружче, а също и Георги Гергов. Тоест става въпрос за няколко вектора. Аз не мисля, че цялата задкулисна власт е обсебена от един субект. Мисля, че има някакъв субект. БСП, ДПС. Може би те са свързани помежду си. Но това, което виждаме в Българска банка за развитие, от една страна има Пеевски, от друга страна имаме Гайтански, който е прокси на Доган, и имаме една нишка към Българска социалистическа партия, където Гергов беше доскоро. Да не забравяме, е факт.